Същото и в България. Това ще трябва да е индустрия, която да изкарваме пари от това нещо. Ние вече го знаем от Европа, защото цяла Европа боледува от тези кредити, които са направили така и в Испания. Всичко супер, ама къде е индустрия? Няма, ще трябва да се изкарат толкова пари, колкото да се връщат. Значи какво става? Всичкото индустрия е национализирана, ние носим приходи на държавата. Обаче тия, където го приватизират, сметките вместо да вкарват данъци в тази държава са в Кайманските острови, в не знам къде си, в такива райчета фискални. И крадат от държавата ДДС-то постоянно, подиграват с нея, с нашия вътрешен продукт, изкарат го навънка, крадат ДДС-то. След това плащаме ние ДДС на нещо, което е наше и го вкарват. Ходи си купи сиренце от Lidl, гръцко сирене, българско. Той е вече и кога му разправям на испанеца, викам да плащаме 20% ИВА на всичко, ДДС на всичко. И има една бактерия, бактерикум булкарикум. Грего, не, остави. Да. Архитект, където аз работех преди в строителството ми вика, киселото мляко е измислено от Даноне. Вика, кажи в България с какво дава на света. Вика, мина елементарно киселото мляко. Вика, как вика, той е измислено от Даноне. Утре си вика, аз си го прочети малко. Да, и на отгоре, много хубаво, много мазно, отзади му слагат някакъв прах и сметана. Данон го съсипа киселото мляко. Дано е изкуствено млеко, то няма нищо истинско. То едно млеко не може да седи 2 месеца без да се разваля. Истинското мляко, с това си бават и на село. Това е истинско мляко. То ще седи 2 седмици и почва да дава кисело. То е крем. Тръгнаш месеца там от някакви бели неща. Аз съм казала, това е изкуствено млеко, то няма нищо общо. То е йогурт, то не е кисело. Абсолютно, аз съм си правила вкъщи за децата, знам колко време може да стои едно истинско млеко кисело. И кисело всичкото отгоре. Докато това са изкуствено, това няма нищо истинско. Първото, което се помисли, викам ми, те хората Дида, трябва да сложим някакви лещета да... Май сложи ги трите свещици една до друга. Да. да чакаме някой да дойде ни помогне или да ни даде вече повече и да се радваме. Намалили 7% тока в България. Проблем е това 7%. То пак ще загасне. Виж, там са сложили лището. Да се наредим. Айде за снимка и ще се разхождаме. Това е такава. Днеска много малко хора. Ама нашата система там не го прави.